Днес ще участваме в Христовата жертва и Неговото възкресение. И по особен начин малко дете, Божието създание, ще бъде облечено в Христовото спасение. Ще получи дара на Божия, който да го прави подобен на Исуса Христа. Ние всички с молитвите ще подкрепяме детето и искаме да се молим в този храм за покойната Берта Дреха Разбойникова. Нека да почиваме в мир при Бога, Бог да й покаже милосърдие. И да се помолим също и за оздравяване на Нина, за здраве на Димитър, за здраве на Лидия, за Божията закрила и семейство Чан Даркуен, за успешно пътуване на Бутун Хан и за нашите покойни брати и сестри, за покойната Екатерина, Тодор, покойните от фамилиите Недели, Иван, Подоновски и Георгия. Нека да страдват и те в Царството Небесно, заедно с ангелите и светците. Нека да признаем, че сме слаби и грешни, за да можем с чисти сърца да се слушваме в Словото Божие и да приемем Бога в сърцата. И с това пред Всевишния и пред вас, брати и сестри, че много сгреши, с мисли и думи дела и прощения. Моя вина, моя грех. Затова моля прощения на всякога, всички ангели и светци, и вас, брати и сестри, да се молите за мен пред Господ на нашия, да се смират нас всемогъщия Бог и след като ни прости греховете, да ни доведе до живот вечен. Господи, помилуй. Христе, помилуй. Господи, помилуй. Слава бе веселите Бог и на земята, на човеците добра Бога. Пам'ятте, благославяме, похвалиме се, Слово Слово. Благодарим ти заради великата ти слава, Господи Боже, Царю Небесен, Боже Отче всемогъщ, Господи Сине и народа, Исусе Христе, Господи Боже, Агнец Божий, Син на Отца, който отнемаш греховете на света, помилуй. Който отнемаш греховете на света, приеми молитвата. Който седиш от дясната на Отца, помилуй. Защото ти единствен си свят, ти единствен си Господ, ти единствен си Всевишен, Исусе Христе, със Светия Дух, в славата на Бога. Да се помолим. Всемогъщи вечни Боже, когато се осмеляваме да призоваваме с името Отец, усъвършенствай в сърцата ни духа на усиновението, за да заслужим да влезем в обещаното наследие, чрез нашия Господ Исус Христос, Твоя Син, който е Бог, и с Тебе живее и царува в единство със Светия Дух, през всички векове на вековете. Бог мой, свети мой.
Ние няма да умрем. Ти, Господи, само съд си допуснал народа на хлодейците и силни за наказание си назначил. Начистите Твои уши, не е свойствено да гледат злодейство и да гледаш притеснение. Защо гледаш злодейци и си безмолвен, когато начистите заплъща полза? И оставаш лудовете да порива в море, като пречуди, които няма глази. Всички, как звъдица измъртва, залавя мрежата и ги събира в своите води. Затова се радва и тържествува. Затова на мрежата си принася жертва и на невода си кади тамян. Защото от тяха тлъст тяло му изпусна храната. Нима за това той трябва да изпразна мрежата и непрестанно да злива на застанах на стражата си и стоейки на кулата, наблюдавам за да узная какво той ще ми каже и какво да отговори на жалбата против мен. Отговори ми Господ и рече: запиши видението и начертай ясно на скрижали, та който чете лесно да може да прочете, защото видението се отнася още определено време. То отговори за свършенето и няма да излъжи и да се забави чакай го, защото без друго иднище ще дойде и няма да се забави. Ето, горделивата дъща не ще се успокои, а праведният чрез вярата ще бъде жив. Това е Божия слава. Javni Gospodin, Twoja miłość. Javni Gospodin, Twoja miłość. Tak usłyszał, jak posztekarze Gospod, zaż to dojść Ty zrecze mirna swoja narod i na swojej tej sprawie i Ty innego to spasenie, te blizu do nezi, Twój to mocy Twoja. Javni Gospodin, Twoja miłość. Miłość istina czte se srečna, pravda i čte se cehuna. Istina ta czte iznikne od ziemiana i prawda ta czte nadnikne od nebesa. Javni Gospodin, Twoja miłość. I Gospod czte dobro i nasza ta ziemia czte swoja chłop. Prawda ta czte pregne wrednego i czte duri nachyl wstyd i tesu. Javni Gospodin, Четене из първата книга Царства. В тези дни, когато дойде Божията на хората, влезе в пещерата да нощуват в нея. И ето, иде към него Слово Господне и каза: излез и се стани на планината на Господа. И ето, Господ ще дойде и голям силен вятър, който цепи планини и се баря за Господа. Но не на вятъра е Господ, след вятъра земетръс, но не в земетръс е Господ, след земетръс е огън, но не в огъня е Господ, след огъня лохот и вятър. Като чу това, Илия си дъхи лицето със своя кожух и застана при входа на пещерата. Това е Божие Слово. Алелуя, алелуя.
Четене от Светото Евангелие според Матея. След като народът се нахрани, Исус накара учениците си да влязат в кораба и да минат преди Него насреща, докато Той разпусне народа. И като разпусна народа, Той се качи на планината, за да се помоли насам. А вечерта остана там самичък. А корабът беше вече след морето и вълните го блъскаха, защото вятърът беше противен. И на четвърта стража през нощта отиде Исус при тях, като ходеше по морето. А учениците, като го видяха да ходи по морето, смутиха се и казаха: това е привидение, и от страх извикаха. Но Исус веднага заговори с тях и рече: дързайте, аз съм, не бойте се. Петър отговори и му рече: Господ, ако си ти, позволи ми да дойда при тебе по водата. А той рече: дойди. И като излезе от кораба, Петър тръгна по водата, за да иде при Исуса. Но като видя силния вятър, плаши се и като взе да потива, извика: Господи, избави. Исус веднага разжали ръка, хвана го и му каза: маловерци, защо се усъмни? И щом влязоха в кораба, вятърът тихна. А уния, които бяха в кораба, приближиха се, поклониха му се и казаха: наистина си Син Божий. Това е Слово Господне. Скъпи брати и сестри, като семейство, което дете ще кръщава днес, църквата ни дава като храна образа на Исус, който ходи по водата. А преди това, първо четиво, сме слушали как Илия разпознава присъствието на Бога. И когато се случило така, че останал сам той като пророк на истинския Бог, той бил огорчен и принуден да избяга пред преследващ. И това явление на планината Хорив се случило не тогава, когато той се чувства добре. Напротив, в молитвата си казал към Бога: само аз останах, но и на моята душа търся да я взема. Стига вече, Господи, моля Илия, прибери и моята душа. Страдал в пустиня гладен и жаден, но тогава чул отговор от Бога и видял чудо. Ангел се докоснал до него и казал: стани, яж и пий. Илия видял пред себе си питка и изпълнал с вода, защото те чака дълъг път чул думите на ангела. И после вървял още дълго и дълго, накъдето му казал ангел Господ. Така стигнал до Божията планина Хорив. И какво казва Господ на Илия? Възвестява му наистина необикновени неща, които често привличат човешкото внимание. Може да се представим силния вятър, разцепваш планини, се бавяш скали пред Господа, но не пред вятъра е Господ. Виждаме земетрес, страшно е да си помислим как разрушава всичко, което е на земята. Но не в земетреса е Господ. Появява се огън, велика разрушителна сила, която всичко силно впечатлява човека. Но не там е Господ. След огъня лъх отих вятър и там е Господ. С една дума можем да кажем, че Бог предпочита тишина. Явява се
посред нощта, като се роди Син Божий, също и през нощта Исус възкръсна. Бог действа тихо. И за да видим тези действа, да чуем Словото Божие, нужно да се освободим от всичко, което ни заглушава. От бляска на моба, от шума в този свят. И, братя и сестри, днес родителите са донесли детето, за да това дете да бъде запазено повредата на злото, да може да чуе скоро Божите думи и да известява Бога Спасител. И като Исус, като Петър, може да повярва в Бога толкова силно, че да ходи по водата. Защото ние виждаме в Евангелието както Исус върви по водата през разгорено море, Галилейското море. И той, който създаде стената, е готов да ходи по водата. Той може всичко. И Петър иска Бог да промени живота. Затова иска странно доказателство от своя учител. Казва: Господи, ако Ти си, позволи ми да дойда при Тебе по вода. И странно е, че не всеки човек би се решил на този риск да влезе в дълбока вода. И Петър чува отговор кратък, една само дума. Исус му казва: дойди. И, братя и сестри, към нас често се обръща Бог с една дума, казвайки: ела, направи, слушай, внимателно. Приеми, прости, ангажирай се. В тази кратичка дума ми трябва да можем да чуем и да разпознаем именно в нея, че Бог се обръща точно. Нека и ние, като Петър, да не се оплашим от силния вятър, а да се уповаваме в Божията всемогъщност. Много ни е нужна тази вяра, много ни е нужна вяра в това, че Бог може всичко. Без нея ние като ни пропадаме, страхуваме се от утрешния ден. Обаче с Бога всичко е възможно. Той може да вдигне ръце и да каже на всички нашите страсти, всички емоции, които бушуват в сърцата ни, да каже, както в Евангелието чухме: обръщайте се към нас вълновото море, утихни, престани. Затова и сърцата ни ще го послушат. Стига само да сме смели, като Петър, да можем да направим крачка към подвиг Бог, да сме готови за промяна. И днешното семейство се остани да донесе детето, което ще заедно с семейството си повярва в Бога и направи крачка към кръщената кука, да се свързе с Бога завинаги в приятелство с този, който го създаде, който го иска.